Казвам се Галина Мирчева. Фермата ми се намира в село Петърница, област Плевен. Отглеждам 850 овце порода Асаф и СПБМ също. Започнах дейността си през 2012 година. Тогава закупихме 250 броя черноглава плевенска овца от института и от един колега, който ги отглежда. 2 години по-късно закупихме кочове Асаф и започнахме поглъщателно кръстосване. Иначе да се върна на въпроса защо избрах да бъда фермер. Не мога да кажа, че съм го избрала, то просто се случи. Както всяко едно нещо в живота ми, което се случва, божа работа. Първо, може би, да, първо причината беше това, че аз с мъжа ми се занимаваме с земеделие. Освен овцевътството, с земеделието стартирахме през 2005 година. Малко по-късно ни се отдаде възможност да закупиме тези стопанства, в които са се гледали на времето пилета, крави, а до ден днешен овце. Тогава ги стопанисвах на няколко години без никакви животни. Докато в един момент казах, защо да не вземеме да гледаме някакви животинки. Така и така имаме оборите, имаме храната, остават животните. Нали, всичко много чудесно. И така решихме да вземем и започнем с овце. Първо на мен овцете са ми така, още от детството си ги обичам. Те са много мили животинки, винаги в двора сме имали и сме гледали. Плевенска черноглава е изключително добро за животно, добро животно за гледане в нашия район. Това е плевенска, в ниската част. Изключително здраво животно, с добра продуктивност, нали, за породата си, но за едно такова стопанство, в което, нали, има големи инвестиции, тя не покрива нуждите на тези инвестиции. Затова решихме да вкараме в стопанството си по-висок продуктивна порода. И се насочихме към породата Асаф. Разпитвахме тогава доста, преди да решим да работим с нея. И купихме първите си мъжки от Горно Павликени, които бяха внос от Испания. И започнахме поглъщателно кръстосване. Постепенно започнах от цяла България да купувам женски, мъжки, докато в един момент изчистихме тотално породата. И в момента в стопанство си гледам Асаф и СПБМ. Асафа е порода кръстосана между източно-фризийска и аваси. Понеже авасито е изключително високо продуктивно в млечно направление животно, са направили тази кръстоска с източно-фризийката, за да повишат и плодовитостта. Защото в един момент плодовитостта, нали, е ниска, продуктивността е висока, прави се този синтетичен подбор и оттам произлиза породата Асаф. Асафа е с високи показатели на мляко, добра плодовитост, бърз растеж на агнетата. Като цяло скоро развива се много бързо и може би 9-10 месечна възраст при добро телесно състояние може да се заплоди вече. Аз прилагам и двата метода, естествено и изкуствено, зависи вече от периода. Когато е периода на заплождане, през юли месец, юли-август, тогава прилагам естественото семеняване, пускат се мъжките животни, като е хубаво на 10 женски да има поне един разплодник. Правят се групички,
Изкуственото осеменяване го прилагам в анестралните периоди, тогава когато възможността за заплождане е най-ниска. Тогава се прави синхронизация на животните, отделяш си определена група, на които им се поставят препарати, които спират тяхната овулация. След това 14 дена след като минат, се махат тези тампони, слага се хормон, който пък да предизвика овулация. И ако е с изкуствено осеменяване, има си една схема такава, която примерно от 48-я до 54-я час е хубаво вече да се вземе свеж материал от коч и да се осемени женското животно. Качеството на месото е добро, при добро хранене, пак повтарям, че е много важно доброто и балансирано хранене за тази порода, за да може тя да развие своя потенциал на 100%. Породата е внос. За България малко по-трудно, но тя е адаптивна. При добро отглеждане и добра среда за животните е възможно това тя да се постигне, да се представи в максималния си така потенциал на една добра порода, като продуктивност също така ражда до 1,5 агнета, като може да се заплоди чрез синхронизация 3 агнения за 2 години. В началото оплождането ми беше абсолютно и само естествено. В последствие, когато се запознах лично с изкуственото осеменяване, учейки и завършвайки в Аграрния университет специално за инженерство, поисках и пожелах да пробвам и в моето стопанство това изкуствено осеменяване, защото изкуственото осеменяване ти предоставя възможност да подбираш мъжките, от които да взимаш материал от най-добрите разплодници с най-добрите показатели, да минимизираш максимално улагванията в един възможно най-кратък срок да ти се раждат и по този начин можеш да доиш едновременно по-голям брой животни, а пък агнетата така си растат едновременно, нали, горе-долу с едно телесно състояние. Нищо, че дават, че асафа не е подходяща за паша заради голямото виме, може да се надере, да се нарани. От друга страна, пък колегите не предпочитат да ги пасат, тъй като тя използва голяма част от своята енергия в движението си, вместо, нали, да произвежда мляко. Защото производството на мляко е чрез енергията, която получава от храната животното. И затова в повечето стопанства ги гледат интензивно или полуинтензивно. Тоест, те са цял ден вътре в обора, подлага им се храната, доят се и така животното дава максимума от себе си. Но моя опит за годините, в които аз гледам тази порода, е, че животните като животни, те си част от природата, без значение колко ние сме се намесили да подобриме тяхните качества като порода, си искат движение, искат си пашата, искат си зелената трева. В момента тревата е много богата на витамините и минералите, които по никакъв начин не можем да им ги набавиме, колкото и да са добри добавките, които ни предлагат така заводите. Няма аналог на това, което е навън в природата, която им дава. Те си подбират най-полезното за тях. Горе-долу грубия фураж е около, да кажем, 2 кг, в който включвам луцерна, сено и малко слама. Сламата е много хубава в случая. Около килограм, килограм и 100 концентриран фураж. Задължително се слагат добавки минерални. Вода също така, за да стане по-сочна самата консистенция на храната. При мен храненето е чрез миксер, в който се слагат всичките компоненти на фуража. Там се смилат,
много е важно едрината на грубия фураж. Нали, хубаво е да не е нито много ситна, нито много едра, тъй като овцата е преживно животно и е хубаво, нали, тя да има тая възможност да преживя. Хубаво е да има въздух, светлина, така да не се усеща той амоняк, който е в... нали, също така се рефлектира върху производителността и върху здравословното състояние въздуха във фермата. В моето стопанство залагаме един път за деня. Сутрин се смила, подава им се тук на лентите за хранене. И общо взето около 3 кг и половина се пада на животно, като общо цялата рецепта. И през останалото време си имат и слама, пашата също така се изкарват на паша. Доятните животни им се залага, плюс паша. За 2 часа излизат на разходка. Много обичат зелената трева, много така апетитно пасат. Стопанството отглежда 600, обработва 600 декара ниви и 3500 декара пасища и ливади. Доилната зала е на вече 11 години. Направихме я по проект 121 за модернизация на стопанствата. Това беше през 2013 година. Тогава кандидатствах за оборудване на доилна зала с 2 по 12 апарата. Едновременно се доят 24 животни с бърз изход и възможност за хранене на всяко едно животно с концентриран фураж, например, в самата зала. За тогавашният момент залата ми за Северна България беше първата такава изградена. Има си към всяка една апарат, който отчита млякото, отчита времето на доене, момента, в който е влязла овцата. Също така чиповете позволяват да се проследява, ако на животното се третира по някакъв начин и се лекува, за да знаеш да не попадат, нали, лекарства в млякото. Самото мляко при издояването му отива по тръбите, система, която директно отвежда млякото в охладителен танк, в който охладителен танк може би за 3-4 минути охлажда млякото до 3 градуса. По този начин няма време да се образуват микроорганизми и вредни бактерии в самото мляко и го съхранява с възможно най-високи качества и показатели на млякото. Доилните апарати са направени така, че при поставянето им може се настрои или автоматично да е доенето, или ръчно. Самият оператор, който дои, да преценява кога да махне апарата, или пък има система, която отчита притока на мляко и така преценява кога е издоен овцата и сам се освобождава от вимето. Изключително чисто доене. От към хигиенна гледна точка съм много доволна за тази инвестиция, която направих тогава. Много бързо се случват нещата. Примерно 300 овце могат да се издоят за около час и половина с двама души. Вие видяхте в момента, общо взето работя с двама души, третия човек почива, винаги един се пада да почива. А една овца за колко време се издоява? Може би около максимум 2 минути. 2 минути и половина. Но това пак си зависи от самата овца, колко мляко, колко мляко има. Овчето мляко е едно от най-хубавите, качествени и полезни млека. По-полезно от кравето мляко. След козето, нали, като да не забравяме, билоското също, но овчето мляко така, едно време е било предпочитано от нашите прадеди, когато са отглеждали много овце.
А затова и са били толкова здрав народ. Сега виждаме как така боледуват децата ни, пък и самите ние. Самото мляко като показатели, едно хубаво мляко, което трябва да отговаря на стандартите овчето мляко, трябва да бъде с показатели протеин 5,2% и масленост 6,5%. Породата САВ е порода с по-ниски показатели поради по-високото качество, количество на млякото. Колкото повече мляко дава една овца в случая, толкова качеството е по-ниско, но пък за това може да се балансира с правилно хранене. Това нещо може да се балансира и да се постигнат също така едни добри показатели на овчето мляко. Предаваме цялото количество мляко на Мандра, с която имаме сключен договор, и по този начин реализираме нашата суровина. За в момента нямам планове да правя собствено производство. За лична консумация, да. Регистрирана е фермата по наредба 26. За директна продажба. Но на този етап съм фокусирана върху производителността, да подобря, като стадо, като породност. А за една година колко мляко се получава? Какво е количество? Ами зависи от това колко животни гледаш. В моето стопанство, както е целогодишно доенето, може би, ако една овца дава около 2 литра мляко на дой за деня, за тази година съм дала около 120 тона мляко. Това, което е продадено по фактури. И на 100% с кредит успяхме да оборудваме двата обора с хранителни ленти, сеносъбирач, косачка, балировачка, падрома. И агнетата се реализират целогодишно, не при мен е така. Постоянно има търсене на агнета, на овце. Мога да кажа, нали, да се похваля, че моята агнета почти съм ги реализирала вече. Оставила съм малко за празниците, за приятели, които вече, нали, знам, че ще вземат. Иначе всичко съм си продала. Имаше голямо търсене тази година. Имаше голямо търсене на сокалчета. Гледат ги, доотглеждат ги, за да може да ги продадат след това на празниците, защото цената, както и миналата година, е добра. От години на кланица не давам. Успявам на 100% да реализирам на дребно своите агнета. Хората предпочитат да дойдат до фермата, да си вземат агнето. Понякога всъщност те го купуват цяло. Зависи вече как разбират се, приятели, събират се и си го разделят. Но е много по-добре и предпочитат да дойдат да видят агнето откъде е неговия произход, да видят фермата, как се гледа и да се доверят. Това е най-доброто. Всяка година почитам Гиркьов ден, той освен, нали, като името ми, аз си го празнувам като имен ден, е и професионален празник, празник на овчаря. И всяка година се събирам моите хора с служителите, колиме агне, имаме си пеш, на която си го печеме, събираме се и така. А иначе си правя всяка година на Архангел Михаил по същия начин. Викам поп, който да освети фермата, да се помоли. Тук в фермата, където си така ограден от живот, е уникално. Много хубаво. Няма такова усещане. Човек се зарежда с изключително позитивност, с изключително такава една добрина, естествена към природата, към всичко, което те заобикаля, защото няма по-хубаво от това човек да е до своята същност, до природата, до животните.
наистина не е ми това. Животните правят човека по-добър и в края на деня ти виждаш, че всъщност всичко си заслужава. Когато си при тях, те ти се отплащат. Грижата, която полагаш за тях, проблемите, през които преминаваш за всичките тия години, е имало много проблеми, нали, нормално. Но в крайна сметка всичко си заслужава. Аз съм се заобиколила тук покрай мен и навсякъде кипи живот. Нали, освен овце, имам пиленца, кокошки, пътпадъци, зайчета, кучета, котки, понита. Уникално е, няма такова усещане. Много по-хубаво ми е да съм тук, на полето, във фермата с животните, отколкото в града, сред хората. Мястото на жените в земеделието е все по-така вече осезаемо и много специално. Защото смятам, че една жена фермер би се справила еднакво добре, да не кажа и много по-добре от един мъж. Защото това, че нямаш физическата сила на мъжкия пол, по никакъв начин не те прави по-неспособна да отглеждаш животни. Мене, например, много пъти така се случваше в началото, когато кажа, че се занимавам с животни. Нали, с насмешка се приема, пресмиват ми се, да, ама някой друг, ти само, нали, лицето. Ами не, не бих казала. Не е нужно човек да има някаква сила, за да може да работи нещо подобно. Важно е да имаш поглед, да имаш желание, възможност и средствата да го направиш. А иначе аз смятам, че с много любов и грижа и внимание нещата се получават, когато естествено имаш и подкрепата на някой до себе си, като моя мъж, който е винаги до мен и който ми помага, за да мога да се справям с изхранването на животните, което е нещо изключително важно. Най-големия е на 22. Марио, той даже искам да кажа за него, че и той вече е в сектора. Младото поколение избра селското стопанство. Има собствена градина, в която ще отглежда картофи, дини и пъпежи като първа година. Много е всеотдаен. На градината полива постоянно. Снощи даже ми казва, мамо, утре в 5 часа ще отида да си пусна помпата да поливам. Което е хубаво, нали? Хубаво е така да има мотивация. Другите деца са на 16 и на 15, Иван и Габриел. Те вече си имат така собствена среда, излизания, училища. Емито е по-маничка, с нея вече малко повече грижите и вниманието. Сутрин ставаме в 6:30, оправяме се за училище, сандвичи, изпращам децата.